Заповядайте. Благодаря. Благодаря за поканата на Националната пациентска организация. БСК с така голямо удоволствие прие тази организиране на този дебат, който е от изключителна важност не само и преди избори, но и в хода на целия мандат на новоизбрания парламент. Както каза Наталия Маева в своите встъпителни думи, една година след като Световната здравна организация определи разпространението на COVID-19 за пандемия, дефицитите и проблемите в системата на здравеопазването стана тема номер едно в обществата в цял свят. Всъщност пандемията е за решаване въпроси, свързани както с техническото обезпечаване на системата с оборудване, непрекъсваемост на доставките, липсата на медицински персонал, затруднен достъп до адекватна и навременна медицинска помощ и редица други. Извън темата COVID, всъщност за здравеопазването традиционно присъства в фокуса на внимание на Българска стопанска камара и въобще на работодателите. Не само защото при нас следуват обединения на работодатели от сектора, но и защото работодателите заплащат 60% от вноската за здравеопазване. Затова и разбираем интереса на работодателите от ефективното разходване на тези средства и безпроблемното функциониране на системата на здравеопазването. За работодателите е важно здравословното състояние на работещите, както и когато се налага техни служители да ползват здравни услуги, това да се случва без излишна бюрокрация, административни пречки, ненужен престой в болнични заведения. Бизнеса очаква от здравната система да предпазва работещите от заболявания, бързо да решава възникналите здравни проблеми, т.е. да не се отнема полезно време за достъп до лечение, да не се отсъства дълго от работното място и в крайна сметка да се предоставят едни качествени услуги. Наши приоритети не от вчера, не от последната година, от много години назад, е на първо място цялостна дигитализация на системата на здравеопазването, като по наше мнение са необходими представянето от страна на така изпълнителната власт, конкретни стъпки, конкретни срокове за реализиране на тази дигитализация. Темата присъства в предизборните програми на вероятно всички политически партии, но за съжаление опитът ни показва, че след това подхода става ведомствен, работи се на парче, без съгласуваност между всички заинтересовани играчи, без особено видими резултати. В тази връзка не веднъж сме правили предложения за възлагане до ключ на проект за такава цялостна дигитализация, защото очевидно една такава мълчалива съпротива за промяна в начина на работа и промяна на статуквото. Една такава дигитализация, мисля, че е споделена от всички, ползите от нея са безспорни. Като социален партньор, ние смятаме, че тази реформа трябва да бъде широко открита, да се предоставя периодична информация и резултати, както в Националния съвет за тристранно сътрудничество, така и в Икономически и социален съвет и в другите органи с обществено участие и представителство. Всички знаем, че сега е в процес на разработка и съгласуване с Европейската комисия Националния план за възстановяване и устойчивост, който всъщност е един уникален шанс България да предприеме реформи, които да доведат до качествен скок и промяна в икономическото развитие, в това число и в областта на здравеопазването. Темата здравеопазване е част и от специфичните препоръки, която Европейската комисия и Европейския съвет отправя ежегодно към България за подобряване на подхода към здравеопазване. Ние виждаме, че цялостно внедряване на национална здравна информационна система е предвидено като реформа в проекта на Национален план за възстановяване и устойчивост, но като бизнес смятаме, че тези усилия могат да бъдат формулирани, а и реализирани доста по-амбициозно, за да подобрим в крайна сметка всички ние качеството на живот в България.
Втора важна тема, която ние не сме излезнали от сегашната пандемия, но България трябва да има готовност за следващи пандемии. И се надявам тази тема също да бъде част от дебата днес, като нашето така виждане, че е необходим акцент върху профилактиката и промоцията на здравето, а не толкова фокусиране върху това какво правим след като човек се е разболял и се е наложил да постъпи в болница. Поставяме и традиционно проблеми, които така са натрупани в годините. Това е преустановяване на заплащането на първите 3 дни болнични от работодателите, намаляването на ползването на отпуск за временно неработоспособност, защото сме свидетели как съществуват злоупотреби в тази област и е необходимо някакво така практично, обективно решение на този въпрос, без по някакъв начин да се ограничават правата на тези, които действително имат нужда от ползване на такъв отпуск. За пореден път поставяме въпроса за необходимост от реформиране на системата за оценка на работоспособността, която обективно да отразява здравословното състояние на населението. Много са проблемите, които стоят в тази сфера. Наясно сме, че те не се решават с магическа пръчка. Наясно сме, че това е процес. Някаква част от тези проблеми са направени стъпки за тяхното решаване, но в крайна сметка наистина са необходими енергични, решителни действия, които да не почиват на политически така приоритети на една или друга партия, да се намери едно национално виждане и решение, защото в крайна сметка това е въпрос, който е от значение за всички. Спирам до тук, за да не отнемам от ценното време за дебат и се надявам този дебат да се състои периодично във времето и да има така една добра комуникация с всички заинтересовани страни, а не да се случва на цикъл от 4 години между отделните избори, защото смятам, че в разговора и в дебата, всъщност дори там, където има различни мнения, там пък се и раждат добрите и конструктивни решения. Благодаря още за поканата и желая успех на дебата.